Здравейте! Казвам се Светла Радивоева и благодаря на Глаголницата за възможността да прочета от моята книжка "Конфитюрът на малина". Тралещето Малина живееше в гората. Той обичаше да пие чай и да чете книги, но най-много от всичко обичаше малиновата си градина. През пролетта Малина полагаше грижи за малиновите храсти. Тореше ги, плевеше ги, поливаше ги. "Прекрасна градина!" провикна се катерицата. Малина й се усмихна вежливо. След това Малина сядаше да пие чай, изваждаше книга от чантата си и започваше да чете. Малиновите храсти бяха отлични слушатели. През лятото Малина гледаше как храстите растат и растат и растат. Тя береше, почистваше, разбъркваше. "Добра работа!" провикна се едно от мишлетата. Малина се усмихна вежливо и на него. След това Малина сядаше да пие чай, изваждаше книга от чантата си и започваше да чете. Бурканите с малинов конфитюр също бяха отлични слушатели. През есента Малина подреждаше бурканите с конфитюр, слагаше им етикети, броеше ги, редеше ги. "Еха!" провикна се заекът. "Конфитюрът изглежда невероятно." Малина се почувства много горда и този път се осмели да каже: "Благодаря." Тогава се замисли. Навярно можеше да сподели един буркан. "Заповядай," каза Малина. "Това е за теб." Скоро при нея се отбиха други двама съседи. "Чухме, че правиш много вкусен конфитюр," каза една птица. "О," промълви Малина. "Със сигурност можеше да се разделиш с още два буркана." Но не след дълго се случи това. Всички животни идват да си вземат по един буркан с конфитюр. Най-сетне Малина можеше да седне да пие чай. Тя извади книга от чантата си, канеше се да започне да чете на рафтовете с буркани, които бяха чудесни слушатели, когато се обърна и... О, не! Малина изтича в градината. Надяваше се да намери достатъчно малини за един последен буркан с конфитюр, но откри само една самотна малинка. "Как ще преживея зимата само с една едничка малина?" питаше се тя, когато се прибра у дома. Тогава чу шум. Много силен шум. "Изненада!" извикаха съседите й. "Искаме да ти се отблагодарим," каза заекът. "Носим ти буркани с разни вкусотии," допълни мишлето. "О, благодаря ви," отвърна Малина. Зимата дойде. Малина и съседите й подготвяха градината за пролетта. Чистеха, разораваха, кастреха. След това Малина сядаше да пие чай. Изваждаше книга от чантата си и започваше да чете. Оказа се, че и съседите й са отлични слушатели. Тралещето Малина живееше в гората. Той обичаше да пие чай и да чете книги. Обичаше малиновата си градина, но най-много от всичко обичаше да се наслаждава на тези неща в компанията на съседите си. Благодаря.